Годишни награди на Регионална библиотека „Светослав Минков“ за най-любознателни читатели, откривател на книги и познание. Зоя Борисова – номинация от Заемна за възрастни. Тя е родом от Перник, завършила е философия в Софийския университет. Работи като учител по философия с 35 годишен стаж като преподавател в 4-та гимназия. Била е методист по философия към Инспектората по образованието. Казва, че четенето е нейната страст. От последните 30 години е активен читател в регионалната библиотека. Чете различни жанрове, но има предпочитания към криминалните романи. Харесва автори като Луис Пени, Вал Макдермит, Дейвид Балдачи и нашумелите през последните години скандинавски автори в криминалния жанр. Чете и българска художествена литература, като любим нейн автор е Мария Лалева. Успяла е да запали страст към четенето както в своите деца, така и във внуците. Когато ги посещава в Австралия, задължително носи като подарък книги. Обича страстно пътешествията. Цветан Любомиров – номинация от отдел Краезнание. Цветан Любомиров е роден в село Дивотино и чества тази година 80 годишен юбилей. Завършил е средното си образование в техникума по металургия и машиностроене, а висшето образование в спортната академия с педагогически профил и специалност футбол. Трайно е свързан с спорта. Заемал е отговорни длъжности в физкултурно дружество „Миньор“ и окръжната организация на спорта. Има личен принос за изграждането на спортната материална база в Дивотино и Пернишка област. Работил е като преподавател по физическо възпитание в техникум „Юрий Гагарин“. Десетки са възпитаниците и спортистите, на които е предал опита и знанията си. Многобройните си награди и отличия е дарил на Регионалния исторически музей в Перник. През последните години Цветан Любомиров се занимава с краеведска дейност. Той е автор на няколко книги за родното си село Дивотино. Дивотино, диво, свидно, жизнено, излязла през 2004 година. През 2007 година излиза втората част, посветена на спортния комплекс в селото, а през 2015 година излиза албумът за Дивотино със заглавие „Не на забвението“. Последната книга за Дивотино е със заглавие „По пътя на просвещението“ и тя е посветена на училището в Дивотино. Цветан Любомиров е автор и на няколко книги за спорта. „Звукът на пинг-понга за тениса“, която излиза през 2008 година, „Спортната слава на техникум Юрий Гагарин“ и „Обемистият му труд към Олимп“ събрал в себе си историята на различните видове спорт, развивани през годините в Перник. В момента работи по издаването на туристическа маршрутна карта на Дивотино. Вили Иванова – номинация от отдел изкуство. Тя е родом от Радомир, ученичка в 7-ми клас в средно училище Свети Кирил и Методий в града. Учи пиано в Обединената школа по изкуствата при Двореца на културата с ръководител Иляна Илиева. Подготвя се за кандидатстване в Националното музикално училище Любомир Пипков в София със специалност поп и джаз пеене. Взима уроци по пеене. Нейн вокален педагог е Теодора Тодорова. Слуша много рок музика, по която е пали нейният баща. Затова чете много книги, свързани с рока. Харесва стари рок банди като Guns N' Roses, Iron Maiden. Едни от любимите и български изпълнители са Васил Найденов и група Фактор. Сред последните книги, които са й направили впечатление, са книгата на Мик Уол за най-опасната група на света Guns N' Roses и книгата за историята на Deep Purple „Дим над водата“. Добри Благоев – на 5 години, номинация от детски отдел. Добри е възпитаник на детска градина Пролет. По думите на неговата майка Лили, той е много общително и приказливо дете, което винаги мечтае. Обича да кара колело, да плува, да хапва сладолед. Най-щастливите му дни са, когато играе с приятели, ходи на театър или когато посещава заниманията по актьорско майсторство.
но сърцето му принадлежи на книжките, защото с тях той се бие редом с Артур, играе с зайчето Питър, помага на бедните редом с Робин Худ или хапва с дядо Шоколад. Затова прекарва часове с тях и ги обича. Матей Вишанов на 3 години, номинация от детски отдел. Матей е сред най-малките читатели в детския отдел на библиотеката, но има и по-малък от него Дамян на 2 години, който е негово братче. Читател е и третият брат, най-големият Симеон, който е на 6 години. Трите момчета живеят с родителите си в Драгичево. В любов към книжките ги учат техните родители, бащата и майката Михаела, която е лекар, но сега се отдава на отглеждането на тримата мълчугани. Матей обича да разглежда комикси и енциклопедии. Любим негов герой от книжките е костенурчето Франклин. Трите момчета обичат да идват сред книжките в детската читалня, а общият им любимец е Пипи дългото чорапче. Истинската награда не е книгата, а светлината, която тя разпалва в теб.